Деня на Варна, 15 август, над Черноморието ще бъде слънчево, ще духа бриз. Във Варна минималната температура на въздуха ще бъде около 16 градуса, а максималната ще достигне 29. За Русе, Шумен, Добрич и Бургас минималните температури ще бъдат от 14 градуса в Русе, Шумен и Добрич, до 17 градуса в Бургас. Максималните температури ще са най-високи в Русе – 33. За Бургас – 28 градуса, Шумен – 30, Добрич – 32 градуса. Температурата на морската вода е 26-27 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Във вторник и сряда във Варна ще продължи да бъде слънчево, максималните температури ще достигнат 28 градуса. В четвъртък ще е с градус по-топло 29 и отново ще е слънчево.